гостенката, приета с изключителен ентузиазъм, бързо успя да завладее емоциите на бъдещите майстори в кухнята с непринуден разказ за всичко, което се случва с нея отвъд телевизионните проекти. Божана сега се е посветила на издирването на малцината, които съхраняват традиционни рецепти, приготвени по старите български стандарти. Най-важното нещо, което според мен е основното за кулинарията, е да намериш нещото много малкото и много профилираното и много специализираното, което да фанеш и което да задобрееш изключително много. Не можеш да си добър в абсолютно всичко. Трябва да избереш едно нещо и започнеш да го следваш. Може да е сладкишите, може да е печивата, може да е, между другото, няма добри меса и може някакво това да стане. И всъщност така, наистина да, как да кажа, да станете много добре и с това, което правите. Не пропусна да припомня емоционалната си връзка с Ямбол, където е прекарвала не едно и две лета по време на големите ваканции. Разказа и за своята знаменита баба, която сега живее в село Могила, чието малки тайни в кухнята се е запалили да се захване с готварството. Винаги, когато ме поканят училище, идвам абсолютно с най-голям кеф и желание, просто защото аз много обичам контакт с младите хора. Просто ми иска да виждам малко повече от обратната страна, виждам повече жар и плам в очите им. Най-много се зарадвах, защото ми казах, че училището е, има деца, които се подготвят от тази професия, защото то просто такива училища вече почти няма. И да ги видиш запалени от толкова рано е много готино. Аз лично, като когато съм била дете, винаги съм си мечтала да мога аз в такова училище да отида. Обаче така се стекоха нещата, че аз стана по-трудния начин. И да, много е готино да ги виждат така са. Млади са накъсани, са надъхани. В края на срещата, естествено, имаше снимки и селфита с всеки от гимназията по хранителни технологии и туризъм. Вероятно, скоро ще гледаме Божана в нов телевизионен формат, но подробностите все още се пазят в тайна.